Здравейте и добре дошли в моя канал и добре дошли в света на баланс. Казвам се Моника и съм магистър-фармацевт. Освен това съм нутриционист и здравен консултант. А отскоро съм и създател на WellSpace. Много съм развълнувана, че започвам такова предизвикателство за мен, а именно създаване на YouTube съдържание. Това е нещо, което обмислям от доста време и определено сега усетих, че вече му е дошло времето. Реших да създам този канал, защото от известно време се занимавам с здравословен начин на живот и помагам на хората да изградят здравословни навици. С клиенти работя основно върху тяхното хранене, физическа активност, справяне с стреса, сън и почивка, как да си организират времето, как да останат мотивирани и как да изградят дисциплина и устойчиви във времето навици. Не се занимавам с диети, не се занимавам с калорийни дефицити и с изграждане на хранителни режими. Напротив, моят подход е доста по-холистичен и е свързан с индивидуален подход към всеки един човек. Защото няма една универсална формула, която да работи за всички. Моята история с здравословния начин на живот не започна много отдавна всъщност, но беше крайно необходима да се случи в живота ми. Имах доста нездравословна връзка с храната и много кофти изградени навици, които бях трупала така сериозни години наред. В един момент, като минах 25 годишна възраст, започнаха да се обаждат някои сигнали на тялото ми, с които може би тялото ми се опитваше да ми каже, че нещо не е наред, но аз не знаех как да го слушам в този момент. И разбира се, както много хора са го правили, започнах да прибягвам до различни диети, ограничения, лишения, режими, тренировки. Въобще да се лутам из този кръговрат. В общи линии винаги завършвах с това да съм изморена, гладна, недоспала и претренирала най-често. Всъщност всичко започна с това да се включа в едно предизвикателство Slay Body Challenge при Леля Йоко, което беше така абсолютно повратната точка в моя живот. Момента, в който аз всъщност прозрях колко е лесно и приятно да живееш здравословно и как всъщност това е всичко, от което имаме нужда. Тук в този канал искам да си говорим за такива теми, свързани с здравословния начин на живот, теми, свързани с хранене, връзката с храната, теми, обвързващи физическата активност, разликите между мъжете и жените, като говорим за хранене, като говорим за спорт, като говорим за сън, стрес и така нататък. Също така искам да си говорим за въобще храната като инструмент, с който можем да подобрим много аспекти в живота си, включително и здравето си най-вече. Ще си говорим за хронични заболявания, особено за женските такива. Ще си говорим за храненето при тези заболявания. Ще говорим за грешките, които допускаме, когато започваме различни диети, грешките, които допускаме, като искаме да променим нещо и да постигнем някакви бързи моментни резултати. Ще си говорим за това как се изгражда една здравословна връзка с храната и кое е нормално и кое не е нормално. Ще си говорим за готвене, ще си говорим за дисциплина, за организираност, за тайм менеджмент. Ще си говорим за стартиране на собствен бизнес, преследване на цели. Ще си говорим, разбира се, за личностно развитие. Нещо, върху което последните 2 години наблягам много и така бих искала да вдъхновя и мотивирам повече хора да се стремят към това. И тук да вметна, че личностното развитие не е просто да започнеш бизнес и да изкарваш пари
и да си успешен, в никакъв случай. Личностното развитие е да опознаеш себе си на доста по-дълбоко ниво, да опознаеш психиката си, да овладееш емоциите си. Изобщо личностното развитие може да бъде всеобхватно и много вълнуващо. Ще си говорим за Well Space, за нещата, които се случват тук, за хората, които идват тук и ще идват, за тази общност, която се опитвам да създам и знам, че съм на прав път. Ще си говорим за партньорството, за уважението. Ще си говорим за това колко е важно да имаш човек до себе си, който да те подкрепя и колко е нездравословно, когато това не е така. Ще си говорим за изборите в живота, които правим. И така ще засегнем, освен толкова научни теми, малко по-духовни такива, защото всичко е в баланса. Тук в моя канал ще виждате и други лица, освен мен. Много ще се радвам да чуя вашето мнение, да ми напишете коментар, дали бихте искали да слушате нещо подобно, дали има някой човек, който бихте искали да поканя, дали има някоя тема, която бихте искали да засегна, какво бихте искали да видите от мен, какво бихте искали да ви разкажа. Наистина много ще се радвам това да е място, в което да споделяме, да се мотивираме взаимно и да бъде пълно с полезно съдържание. Впускам се в това приключение с най-позитивната си енергия и с много емоции. Чао от мен!